Upravo je potpisano 5 ugovora o projektima koji će se realizovati u Nišu, Bosilegradu, Carjebrodu i Pirotu. Istakli ste da ste veoma srećni zbog toga što Bugarska može da pomogne realizaciju ovako značajnih projekata. Evo da čujemo sada ovako zvanično vaše izjavu. Kasnije istina, 5 projekte koji su se odražno značajni za tazi časna Srbija. Проекти кои то се адресирани както към неправителствени организации, така и към държавни структури, както и в случая с проекта за Ниш, който е свързан с ранното откриване на глухонемо от гражданите. Ово су заиста 5 проекта кои су од веома велике важности за југоисточни дел Србије. Koji su povezani kako sa radom, sa finansiranjem rada, sa pomoći radu nevladinim organizacijama, tako i državnim ustanovama, kao što je, na primjer, za medicinu rada, za Niš, odnosno Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika, za rano otkrivanje glaukoma kod osoba sa specijalnim potrebama. Drugi projekti su svezani sa ekologičnim problemi, kako je slučaj sa Pirot. Drugi projekat je povezan sa ekološkim pitanjima, problemima, kao što je slučaj sa Pirotom. Treći su svezani sa kulturete, kako je slučaj sa Dimitrovgrad, където финансирането е за културния център на града, за мястото, където се играе техния театър и където се правят почти всичките културни мероприятия. Трети проект е повезан с културом, финансиране до градне Дома култура в Димитровграду, где наступа позорище Димитровград Христо Ботев и где се практично сва културна дешавања одвијају. Другите два проекта, които са в Босилеград, са за неправителствени организации. Единият проект е за детска олимпийска ваканция на децата в града, организиран от културно-информационния център на българите в Босилеград. А другия проект е свързан с медиите, т.е. за младежка онлайн платформа, която вече работи в Босилеград и която ние продължаваме да поддържаме. Тъй като според нас информирането е много важно за такива места, които са откъснати общо зато от останалата част от Сърбия, поради дългите и тежки пътища. И, конечно, последните 2 проекта са повезани с финансирањем рада невладених организација у Босилеграду. Една е КИЦ, културно-информационни център у Босилеграду, и тој е проекат Дечија Олимпијада. Други проекат е повезан са медиима, онлайн платформа, која е врло портал Глас је ради, тој е наставак прошлогодишње сарадње, и ми мислимо да е веома важно помагати медиима у објективном informisanju, pogotovo ovih manjih mesta koje su geografski udaljena od centara Zbiva. Искам отново да подчертая, че това е само малка част от проектите за Сърбия, които се финансират по тази програма. За други части на Сърбия има още много проекти, за които по-подробно може да каже господин посланник на Превъзходителство Радко Вайков. И конечно, поново би поновио, потврдио да е тоа само еден мали дел од укупниот број проекти кои се одобрени за Србију, о којима ќе више речи негова екселенција господин Радко Вајков. И само да кажем, укупна вредност овие проекти, овие 5 проекти, колика е? Общата сума за тези 5 проекти е 381 311 лева, което е приблизително някъде около 190 000 евро. Укупна вредност проекта за југоисточна Србија, ових 5 проекта кои су сада подписани, је негде около 190 000 евро. Новац је обезбеђен из буџета Републике Бугарске. Парите се од буџета на Република Бугарска? Парите се по програмата за сътрудничество за развитие, което е всъщност програма на ООН, но се координират и се отпускат от България.
Sredstva su po programu Ujedinjenih nacija, programu za razvoj Ujedinjenih nacija, ali se koordiniraju i izdvajaju iz budžeta Republike Bugarske.